Zapravil Gospod manastir, samo u duši pravedni. Jedna mu duša ne stiga, manastir da si napravi, će izvika Gospod angela, angela sveti arhangel, će u na zemlja isprati, prametna душа да търси. Че го на земя изпрати, праведна душа да търси. Ходил ангел, търсил е, никъде душа не найде. В едно село на края, в една къща вдовишка, праведна душа намери. Вдовица лежи, умира, деца край нея пищяха. Като си мамо умираш, назе, на кого оставяш? Седял е ангел, слушал е, много с жалба нажалил. Право при Господ отиде и на Господ думаше. Не можах, Боже,